И така на вашите екрани в близък, не в далечен, сега в близък план, Генчо Питанката. След малко ще премине през едно много приятно препятствие. Ето го Евгений Филчевич. От тук малко по-добра представа ще се добие за нашето леко екстремче. Евгений, слизай веднага от АТВ-то, защото ще се търкаляш, няма кой да те извади. Предна спирачка бий. Отиваш в дерето. Генчо, внимателно Генчо Питанката. Айде, отиди. Ето наблюдаваме Евгений как се движи по края ТВ-то, обикаля го отляво, отдясно и накрая да не влезе в гумното прясно. Това ще бъде с Евгений днеска. Много добре, Евгений, много добре. За сега се движиш много добре по надолнището. Като гледаме Евгений ще откопча лебедката. Иди, ами. Ти му запуши пътя сега. Мале. Чай да го спра.